Натегаш ли, брат? Ау, имаме ли връзка? Имаме ли връзка с теб сега? Момчета, само чуйте какво става са. Ало, имаме ли връзка? Да бе, бате, тоя бобката ги пръска. Голема ръста, ръна бъста. Толкова съм резах, че сецнах ти кръста. Казах ти го вече, че не може да ми стъпите на върса. Да бе, викай на патрула да побърза. 1-6-6, тука нема правила. Играта ми е мръсна. Нема Биг Мич, нема Лари Хува. Знаеш, бате. Ра, ра. Слушай са. Чаш, пусме нещо друго. Който казвате текст, бате?